Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем The Forest и още с започването ме нападат, просто невероятно. Чайте са, първо трябва да ям. Маля как пищат. В днешният епизод смятам да взема картата към края, а реално това е ки картата, така. Ям. Пия. Още я да не искам. Така. То. Напълнихме тумбака. Чай сега да видим. Мога ли да направя молотовки? Мога. И повече не мога. Само една. Я. Къде ще ми биеш трапа? Я се разкарял от тука. Ще е фрасна с камък. Пропуснах. Де я мнига, саря де? Какви сте вие ще ми шибате капаните, бе? Добре. Аз мятам направо да се запътя към онази мина, дето ми е нужната. Кейва по-скоро. Аз не знам дали преди спах или не. Нямам идея, но все тая просто тръгвам. Тя се намира ето на там. Понеже заклями как са е доста по-далеч и не смятам, че ми се занимава днес толкова много. А пък с това, сега ще видите къде. Тък му и някой от вас, ако не знае. От самолета право надясно. Предните две мини, дето открихме. Мина пещера все тая. Помните къде бяха. Ето тук е едната. И сега трябваше да продължа по тая линия напред. След което ще се наложи да се отклоня леко в дясно. А ако го видите на картата, ще разберете за какво става дума. Аз от картата го гледах и се надявам да се ориентирам правилно. Понеже тая мина има два входа, аз се надявам да хвана първия, защото ако хвана втория, ще има да си повърви още доста. И сега някъде тук трябва да бъде входа. И аз не знам. Ей, на това там хълм ли? Да, би трябвало някъде тук да бъде. А това какво е? И изведнъж рязко се стъмни. Вау! Паси големия дънер. Дайте да запаля факла. Секунда. О! Шит! Дат нига. Hello, мейб. Да намеря входа по-бързо, пък той ако иска да... О, помисли, че това е входа. Преден е някъде тук трябва да бъде. Той аз не знам къде, ама... Това е друг въпрос. Абе, аз по-добре да си гледам в екрана, дето ми е това. Дето записвам. Защото... Така като гледам, отгоре от прожектора се получава някаква тъпа светлина и аз не виждам почти нищо, а на OBS се вижда много по-изчистено. И трябва някъде тук да бъде входа, бе. Ето го даваха на картата, де някъде. Това? О! Здрасти, входче. Стой сега, си го маркирам. А другата пещера как ще я открия, не знам. Защото другата е на майната си. Там нямам по какво да се ориентирам вече. Трябва да търся като дебил. Тук поне имаше по какво да се ориентирам. На картата пише, че долу трябва да има три канибала. Дали са три или повече, не се знае. О, мелешка. Все та не ме интересува. Тук има кемпфайър, супер. Настройките ми така ли са? Добре, густа така.
Сега трябва веднага надясно. О-оу. Там обаче не пишеше, че има слизане. Или поне аз не съм видял, че има слизане. Не знам. Но беше надясно. Може да се продължи напред, но после пак трябва да завия надясно. Изобщо в правилната мина ли съм? Нямам идея къде се намирам. Мреза да чета карти. Защото не ме бива. О! Какво чета? Леле, какво? Това беше капан или какво? Защо е задънена улица? А! Да не някъде тук и картата, бе. Ама не, беше по-дълго, така поне изглеждаше. Добре, значи да се върнем. С запалката в ръката, вау. Искам и аз така. Ще я открием. Аз па не помня от предния път, когато я откривах. Къде беше... Тия тунелчета. Ама той може да е надолу. И тук вече има луди канивали със сигурност. Ами, добре. Канибали да има, но... Оле, те ме атакуват веднага. Crazy guys. Stay away, bitches. Три са. Колко ти пишеше на картата. Ма той да иде резко се побърка. Help me! Тие са откачили. Добре, има един, който ме защитава! Обичам го! Не виждам. Геца! Бум! Добре, умряха. Това беше напрегната битка. О-о, има и още обаче. Проблемът е, че абсолютно нищо не виждам. Е така вече малко по-добре. Трябваше да ходи надясно! А, е това трябва да е вече. Уш. Па не знам. Той ме удари толкова резко в гърба, че направо космодиска ми щупи. Не мога влезеш ли? Сега те убия сега, че набръщане не ми се занимава. Ама поне бързо умирате, бе. Абе, това чудо нямаше ли? Нещо за нощно виждане? Survival book. Up, down, jump, crouch, world. Дроп. Приспаби се. Пак. Ноуп. Ми, добре. Супер. Аз си мисля, че тази каска имаше нощно виждане. Аз съм си я сложил. Я. Can be used to swim on the water. Може би преди е било. Защото преди имаше нещо такова, дето ми даваше повече vision.
Ааа, не! Фак! О, добре, оправих се. Но чувам вержи. Ей, ма вержи! Окей, готови сме. Има вержи. We have to fight. Не знам къде е. Тук за Бога има вержи. Чайте. Лепкави ли са? Моля ти се, убий го. Моля ти се, убий го. О-оу. О-оу. Холи моли! Това е някакво мега вержи! What the fuck, bitch? Не умря от 4 експлозива! Are you kidding me? О-оу! Това чудо не искам да идва до мен. Ама идва! Газ, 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 газ! Газ, газ, нагоре, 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 бич! Изтръпнах. Живо е да му се не види. Ето го бе. Вау. Това е най-мощното вержи, което съм виждал някога. Да не умря. Какво стана, бе, чучке? Чай, свърши плеера. А, жив е, бе? Да, по картуната го фраснах. Знаеш кога ще ти фърля един динамит? Динамитите май са по-силни от уния. Умри! Бум! Право в целта! И... О, мога да поставям динамити! Това не го знаех. Така. Оф. Па, си ръките, човек. Така. И... За какво дойдох тук? Аз си мислех, че тук има... нещо. In that moment, I knew I fucked up. Първо, че си изкарах всичките... изкарчих всичките бомби. Използвах и динамит. А и на всичкото отгоре се занимавах с... тъп галактически супол. Ааа! И какво са? Не съм там. Ми на тук ли съм? Пишеше наляво! Защо? Надясно, защо всичко ме кара наляво?
Първата дупка ме прекара наляво, втората ме прекарва наляво. И какво накрая ще се окаже, че не съм правилната мина и трябва да се самоубия, така ли? What? Уцели го, де! Представете си това, ако трябва да се бия с вержито лице в лице. Просто аз нямам шанс, това ще ме размаже. Не знам как мога да се защитя. Така. Стигнахме до пещера с канибали. Трябва хвърля флеер, за да се вижда. Вау! Какво става, бе? Скарах се кова. Леле, тука са повече. Тука са резко повече. Тука са четири. Къде си? Не те виждам. Ох, той е бил зад мен. Лелей. Аба съм имал фенерче. Добро утро. Не! Не! Умра ли, умирам! Бекъп. Нямам никакви брони. Фак. Стигнах до тук. Няма да се предам. Къде ми изчезна флашлайта, бе? А писо ти ми стой. Вау, окей, супер. И аз ще стана обаче на парченца. И същите ли го? Айде го, бе. Така. Еми, гайс, let's do it. Така. Аз съм so close до смъртта просто. Бия се докато имам воля. След като волята изчезне, изчезвам и аз. Май изчезна. Хелп! Защо да фак ме царат винаги? И не се запали! Ебатите глайфа! Аз се оплаших. Аз резко се оплаших току-що. Добре, запалих! Не смеят да излязат обаче от дупката си! Мишки такива! Флеер. Оф, това ще бъде много епична битка. Ой! Това как изпищи някакво... Изкарвам и ангелите. Така. Тука направих... Дабалка. Ще изгорят ли обаче? Добре, един прегоря. Само един обаче. Добре, че не излизат оттам. Стойте си там, момченца. Но на хард е много по-трудно, отколкото на нормал. Е, аре де! Знаете ли какво? Вадя си лъка.
той я излезе! И се върна мишката. Що се върна душа? Изгори. Моля ти се изгори. Не, той дори другия не е изгорял. Ма гледай го къв е червен. Уаааа! Защо бягате ви, мишки? Мишки, защо бягате? Елате ми, ще ви срендам. Абе, той в мене се удари, а не, това беше тук умрял. Гли как се крит. Умря, нали? Добре. За какво за бог имаш перо? Аз ви казвам, аз няма да мога да превъртя играта на хард. О, бебета, страхотно! А! Гадина! Не забравяйте, че и ти свалят много кръв. И какво дойдох до тук, за да се тръгна ли? Каква е тази дупка за бога? Къде ще изляза? Ох, страх ме. Сериозно, вече ме е страх. Не знам как ще се върна от тук. Не, канибали. И то са няколко. Ааа, вържи! Не, аз изчезвам. Аз изчезвам. Аз изчезвам. Не, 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 не. Стига толкова верища за днес. Май объркахме мината. На картата ни изглеждаше 2 метра, не 50 км навътре. Ох, натам не съм ходил. Я да проверим. Макар че не искам. Fuck my life! Какво се забърках аз за бога? Помощ, хора! Искам да се самоубия. Бъркахме всичко. Но, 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 но. Забравете. Забравете просто. Аз натам не отивам. Мамо. Толкова много път за една ки карта и накрая не я няма. Shit on me. Еми. Я да видим, бе. Аз имам карта, бе. Тя е там. Тя е точно там. Чайте са. Не? По-скоро тя е назад. О, аз съм пънен унигофрен. Ки картата е там въгъла. Аз забравих да си кирам картата. Тъпъ. Тя е в ъгълчето. Аз съм минал май покрай нея и не съм я видял. What? Uh-oh. Seriously, man. Я да видим са. Тя... Да... Дем? Няма път на тук. Трябва да бъде на тук някъде. Та дупка? Не? Тук беше вержито? What? Ма то го изкарва на картата ми, показваше, че е тук.
Я да видим пак. Дали би да съм пропуснал, ама не. А. Тая карта в интернет измама. Това е камера. Ето я! Ето я! Йес! Това е ки картата! Открихме я. Аз съм много зле. Подминал съм я като пълен идиот и накрая отидох да се бия с ханибали, които нямаха смисъл да бъдат убити, но аз трябваше да ги убия. Добре. Открихме ки картата. Това е добре. Остана само едно финално нещо. А именно Climbing Axe. Ето е ки картата. Can be used to open the door. Yes. Той има само една врата, обаче то пише A door. Добре. Какво преживяване само? Вау. Не знам дали си заслужаваш зера тъпа ки карта, обаче повече тук няма да се върна. Само през трупа ми. Особено там, когато има... Как си е кава? Особено когато има вержи. Тия са твърде ОП чудовища. Особено на хард. Не знам как ще... Не знам, нямам си идея как ще превъртя играта сам. Накрая освен да пусна един мултиплеер и просто някой да влезе да ми помогне. Ох, чайте да използвам фенера, че... 79% батерия, what the fuck? Та батерия пада по-бързо от телефона ми, бе. Леле, само не ми казва, че навън е тъмно. То не че се вижда да има... Аз изхабих толкова материали само за някакви тука канибалчета, пък... Окей. О! О! Светлина! В края на тунела! О, я, бичес! I'm alive! О, я. Така. Тъй са, искам да го разкарам, за да не си хабя батерията. И... Добро утро, шефе! Имаме ли връзка? Много ясно. Ей, пичове! Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да съм ви бил полезен и... Да знаете къде е ки картата, освен това видяхте как да убиете вержито. Защото ако слезете долу, не знам, ще ви направя на кайма. Та по-добре се бидите като мен, като мишки, отколкото да умрете. В смисъл, ще умрете като герой, ама какво като, нали сте мъртви? По-добре да живеете. Та това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, моля да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. И бори, че гледахте. Бай-бай!